Здравейте! Казвам се Ели от Makeup and How. Днес ще ви покажа как сами да скулптурирате лицето си в няколко лесни стъпки, както и как да комбинирате ружа и червилото за най-благоприятен ефект. Останете с мен, за да видите как, и не пропускайте да се абонирате за каналът на My Makeup за още нови клипове на тема грим. Ще използвам новите Infallible Sculpt палитри, които съдържат кремообразен контур и хайлайтер в едно, но в палитрата освен това можете да намерите и брошура с подробно описание къде и как да нанесете продуктите, в зависимост от формата на лицето и желания ефект. Аз избрах да използвам цвят Light. Удобното при кремообразните продукти е, че могат да се нанесат както с пръсти, така и с всеки вид четка или дори гъбичка за грим. Важно е просто да работите с чисти ръце, ако изберете да ги нанасяте с пръсти. Нанесете тъмния цвят под скулите на местата, където искате да създадете натурално изглеждаща сянка и да подчертаете структурата на лицето. Следващата стъпка е просветляването. Хайлайтерите, включени в тези палитри, не съдържат блестящи частици и имат матиран завършек. За да направим контура да изпъкне, следва да добавим светъл цвят, само че този път върху горната част на скулите, като го свържем с зоната под очите, оформяйки нещо като триъгълник, както и в центъра на лицето, брадичката, горната устна, което акцентира извивката и прави устните по-обемни. Може да нанесете и тънка линия в средата на носа, за да завършим контура, както и малко между веждите. Ако искате, можете да почистите и линията на контура под скулите с хайлайтера. След нанасянето на контур и хайлайт винаги обичам да завърша и с малко руж, като ще използвам новите Blush Sculpt Trios и избрах този прасковен цвят. Палитрата съдържа два цвята руж и един хайлайтер, като първоначално ще ги смеся и нанеса между цветовете, където нанесох контур и хайлайтер и малко върху тях. Можете да съсредоточите четката директно и в хайлайтера и да го нанесете в горната част на скулите, средата на носа, извивката на горната устна отново, за да придадете този път перлен завършен ефект. Накрая идва ред и на довършителните щрихи на грима. Един грим изглежда най-равновесен и завършен, когато ружът и червилото са в една гама. Тук използвам палитрата La Palette Nude, от която смесих двата лесни цвята с лек прасковен подтон, които да се комбинират с ружа, който нанесох. И така изглежда завършения грим. Надявам се видеото да е било полезно и да ви вдъхнови и вие вкъщи да пробвате тенденцията за скулптуриране. До скоро!